Здравейте! Поради нашумелия интерес за примамката Ванков Рой, искам да ви покажа как аз залагам капана и какво слагам в него и как изобщо процедирам за приключване работата по създаването на самия капан. Шишенцето, в което съм сложил така наречения Ванков Рой, с него ще пръскам около капана, в него и по старите пити, които съм приготвил след малко да сложа. Това шишенце е от лимоновата трева, което след като съм сипал в самата примамка е останало празно и го използвам да го сложа вътре в самия капан. Ето фитила. Изкара съм малко от него нагоре, пробил съм от капачката. Може леко да се обърне, за да се напои самия фитил. Ето, проверяваме дали е мокър. И около 1 см и половина някъде, нека да стърче нагоре. Поставям го вътре в един ъгъл на капана. Вземам една стара пита, доста разръфана, даже тук има и молец и мало, да. О, вие по-бързо да дойдете. Напръскам питата и я поставям вътре. По същия начин с следващата пита. Ето къде има молец. Това е жълто. Целта е да се хване. А после пи ще бъдат прекувани. И още една. Ето е. Тя се ми изрядал пред бракуване, но ще я сложа в капан. Целта е да мирише на восък, да е създадена някакво условие за развиване на семейството и да може да ги прилъжаме. Една от тези рамки може да бъде с основа. Ето. Те пък бързат вече да нападнат питата. Гледай какво става. Ето. Още съм заложил капана и те вече летат. Напръскам отпред, отгоре, около него, пръсна така малко. От тия пчели, които са дошли, тук съм приготвил една вътрешна хранилка, която ще им сложа после, като естествено, ако се хване някой рояк, да мога да си ги подхраня. Ако нямам възможност да ги закарам веднага на пчелина. Ето как изглежда вътре. 3 рамки в 4 рамково съндъче. Затварям го добре. Просто още малко. Слагам второ съндъче.
Ето още едно шишенце съм приготвил с фитил. Даже този фитил още го махна, защото парче плат бархет. Свърши работа и това, но имам готов такъв фитил от връзки за обувки, така че спокойно мога да се го използвам него. Да сипа в не е задължително да е пълно. Половината е достатъчно. Обръщам да може да се напои хубаво. Един път се напои, той после вече се изпарява и се отдават миризмата. Слагам по същия начин вътре предната част някой ъгъл. Съответно пак слагам доста стари пити. Напръскам ги. Така са. Ще използвам аз една празна пита този път. Празна рамка, т.е. Ето, на която е много стара пита. Това не съм го правил до сега. Само като проба ще бъде. Така ще им залепя малко восък от основа. Като дойдат да видят восъка да намерят. Важно е първо кръпците да дойдат. Ще им сложа после малко медец. Важно е кръците да дойдат да почнат да крадат мед или восък, да занесат в техните семейства миризмата на восък, на примамката, вън кофрой. А след тях ще дойдат разузнавачките, които пък ще проучат самото